Уважаеми дами и господа, относно студентите, бивши и настоящи, отговор е, няма как да ти вземат мозъка, да ти откраднат мозъка по професии в цяла България. Спрямо тъканта, че мозъка, че костите, че гръкляна, че войса и така нататък. Не могат да ти откраднат абсолютно нищо. Камо ли да те обиждат, че си гнусен, че не са закапал и така нататък. Да убиват хората с... да ги убиват по този начин. Второ, че съм ти отнел душата, съм ти отнел така живота ти, призрак и така нататък. В България е трябва това нещо да бъде коментирано също така, по правилен начин, защото запреди мога да ви кажа, знаете ли как съм го изчислил? Всяко правителство, нещо, което имаме минус, горе, да е по-лесно, всяко правителство по този начин, плюс служебни. Така че по някакъв начин съм дал доста отговори, той е по професии. Няма как един човек да дирижира цяло това нещо и така нататък, и така нататък. Мисля, че по някакъв начин със задна дата съм се доказал. Това са 20 години, да е по-лесно. Хайде 32 години, по някакъв начин съм се застраховал, като съм бил по-малък, нали? Всяко семейство, всеки има различно семейство и да са по този начин, но ще ви кажа нещо. Не слизате в първен свят с лудницата. Паралел Crazy World here in Bulgaria to thinking from the young people and many people have no job. This is not true.